гайс, днес ще се гримирате с мен и то разбрах едно много яко предизвикателство. Така, тук има две панички, тук са всичките продукти, не абсолютно всичките, защото нямах толкова листчета, някои, колкото ми стигна листчето и тук са числата от 1 до 19. А в тази купичка ще ги слагам листчетата, които съм се пазила. Да започваме, че нямам търпение аз. Сега ще имаме тишина, добре. Имаме праймър, всичко тук. Опа. Слагаме го. Избирам си това. Но преди да си го избера, ще си взема и числа. Още не съм го... Добре, хайде това, което ми се падна число, ще избера. Едно. Бяла спирала. Започваме много яко. Опити да сложа тази проклета спирала. И не. Седем пъти. Проклети спирали. Бяла спирала 11. Не 11, 7 пъти. 1, 2, 3, 1, 3, 4, 5, 6, 7. Майко. Добре. Избирам това. Идеме един път. Не един път. 9 пъти. 9 пъти. Кое ще е 9 пъти? Контур. 9 пъти. Майко. Къде ми е контурата? А къде ми е четката? О, не! Къде ми е четката? Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 пъти. Това е. Бронзър. Един път. Вижте, един път. Един път бронзър. Мисля, че вече не се радвам. Не са 27 секунди ми спира това. Само един път го потопих. С един път цяло лице, не знам. След втора част.